Hello, this is Brian Johnson from ACDC, and we're going to see you in Sofia in May. Be there. Balkan Entertainment и Марсела Вранс гордост обявяват легендарните ACDC за първи път в България. С рок силата на Каменица. 14 май 2010 национален стадион Васил Левски. Най-голямото рок събитие на годината. Всички ще са там, бъди и ти. ACDC. Стадион Васил Левски. Билети Eventim.bg. Със съдействието на Столична община и Live Performance. И подкрепата на Савой Чиста водка и Max Telecom, модерният оператор.